Здравейте и добре дошли в това видео. В това видео искам да се спра малко на икън. Икън е тази област, която мога свободно да свържа в хикат и която мога да пренеса на втори екран. Сега искам да се спра на различните области. Имам възможностите да сменям изгледите тук. Също така ми се показват изгледите, които имам. За целта просто ще генерирам един куб, който ще поставя тук в конструкцията. И искам тук от този куб да генерирам различни изгледи, за да го покажа просто. И ясно, тук виждате, че имам различни изгледи. Преден изглед и страничен изглед. Те също са представени в графиката. Тази област се различава тук. Наред с другото, в D-модел и листови области, разбира се, мога да създам различни листови области тук, където мога да генерирам нов лист в тази област. Или нови изгледи с десния бутон на мишката. Винаги имам възможността да променя представянето. След това имам тук смяната на конструкцията, където мога да зареждам най-различни конструкции. В долната част се намират следващите прозорци за докинг, които също са разделени на различни области, които мога да подредя. По различен начин, както всеки иска. Тук, от моя гледна точка, най-важното е тенър функция. Това е историята. На това как е създадено едно парче, ще добавя и едно пробиване тук, например. За да покажа, че всеки етап на обработка ми се протоколира. Виждам тук, че в зависимост от стъпката на обработка, на която точка отивам, ми се маркира обработката или частта. С двойно кликване мога да се върна обратно в редакцията и да променя стойностите по всяко време. Тук мога да променя диаметъра. HCM, тук HCM е в принцип зависимостите, които може да се дефинират. Т.е. когато работя параметрично тук, имам възможност за два стъпки, където имам два пъти HCM, където ми се изброяват зависимостите. Тези зависимости ще покажа в следващите видеа. Освен това, тук има и графика. Тоест, в зависимост от това, кое парче е избрано, виждам тази графика. Характеристиките просто представят свойствата на съответната част. Когато работя параметрично и с променливи, тези части също ще бъдат представени. Сега е така, че тук в този голям район, който съм представил, имам две структури. Едната е структурата D части, която ми показва и изгледите, т.е. когато смесвам DD, мога да управлявам тези части тук и в D измерения. В допълнителен аспект, тук частите са структури. Този знак, този жълт знак просто ми казва, че тази част, тази конструкция все още не е запазена. Тук отново имам функции в горната част, на които мога да се спра или ще се спра в бъдеще. Тук отново намирам моите настройки, където мога да дефинирам определени настройки, които в този случай трябва да бъдат зададени за потребителя